стихотворения са свързани с балканската душа и с цялата горещина, която е винаги около това. Но второто стихотворение е за душата на балканската жена. Така че ще започна първо от общото, което е само за балканската душа и след това за душата на балканската жена. Нестинарка. Безумни ветровете на омразата раздухват въглени. Гореща е жаравата, но пак танцува босата душа. Сред пламъците сълзите просветват, ръцете се превръщат в крила. Душа балканска, нестинарка светла, огъня възкръсва с песента. Но пак се спускат ветровете на омразата и пак раздухват ненаситно пламъка. Гореща е жаравата, но птица Феникс е балканската душа. За второто стихотворение, заглавието с позволение на един колега го взех, когато дойде края. В 11-тия кръг на Ада, по-горещ от всички вулкани в света, ще поканя и Бога, и дявола да им простя. За всички грехове и черни празници, в които като факла изгорях, за всички сълзи и отнети радости, за любовта, която не разбрах. Ще им простя, когато дойде края, дано ви стопли мъничко жърта на моята душа догаряща, да в сълзите им пак да се родя. Благодаря.